Стоп! Да, господин полицай. Наведете музиката, моля. Един момент. You've got my whole head spinning round. I've never been high up the ground. I had just something. Да, някакъв проблем. Къде ми е коланчето? Еми живее наблизо и не съм го сложил. Няма представа, че има полицай. Нямаш представа, ама ще имаш. Как така няма ставаш полицай? Ще пишем. Няма някакъв шанс да не пишем. Добре, днеска ти е. Ще ти кажа една Добре. гаданка. Ако я разгадаеш, изчезваш. Добре. Влизаш в тунел. Да. Влизаш 10. Да. Що е това? Автомобил? Ами автомобил е, ама какво е? Мерцедес ли е? БМВ ли е? Какво е? Ще пишем. Ами друга гатъка няма ли? Добре. Влизаш в тунел. Виждаш една светлина. Що е това? Мотоциклет? Мотоциклет е, ама какво е? Ямаха ли е? Кавазаки ли е? Ще пишем. Няма как, ще Добре, пишем. ще пишем. Но почта ще му е. Мерси, това е ваше. Сега, слагайте си колана, моля, и приятен път. Благодаря. Господин полицай, виждам, че вижте гатанките. Да, Ами да ви задам една гатанка. казвайте. Влизаш в един тунел. Да, Виждаш една кола. да, И жълта коса. да. Що е то? Проститутка? Жената ли е, знахата ли е, що? Супер. Ай, къти.